Историята не се движи от датите, а от хората и събитията. Именно те са в основата на ГЕРБ, най-голямата българска политическа партия. Зад успехите стои дългогодишната работа на всички. Стои визията за по-добър живот в България и достойно място на страната ни в Европа. Над 4000 делегати с нови идеи за България учредиха ГЕРБ в зала 1 на НДК. По предложение на тогавашния кмет Бойко Борисов, за председател на партията беше избран Цветан Цветанов. За 3 месеца структурите в цялата страна станаха факт. Днес ГЕРБ има свои клубове във всяка община в България. На първите проведени в България избори за членове на Европейския парламент над 400 000 избиратели гласуваха за нас. Това бе първа изборна победа за ГЕРБ и първата за партиите от центъра дясно от 97-ма насам. Партията имаше петима евродепутати в Европейския парламент и така започна промяната. Откритото управление, гарантирано от ГЕРБ, доведе до категорични резултати. Втора поредна победа, този път в местни избори. Над 600 делегати от цялата страна учредиха МГЕРБ, младежката организация на партията. Първият и председател стана Моника Ханс Панайотова, днес заместник министър в кабинета Борисов 3. И до ден днешен ГЕРБ е първата голяма партия в България, която осигурява толкова широко представителство на младежите в политиката. ГЕРБ не забрави и хората с най-дълъг житейски опит. Затова през 2008 се създаде и организацията Старейшини ГЕРБ. ГЕРБ жени. Женската структура на ГЕРБ беше следващата стъпка. Първи председател на организацията стана Геновева Алексиева. Така ГЕРБ стана партията, благодарение на която най-много дами намериха заслужено място в българската и европейска политика. 700 учредители от цялата страна, както и много представители на малкия и среден бизнес, учредиха Предприемачи ГЕРБ. Организацията на предприемачите, подкрепящи партията. Днес Предприемачи ГЕРБ имат структури в цялата страна. С внушително мнозинство, политическото бюро на НЕП гласува за приемането на ГЕРБ в голямото семейство на Европейската народна партия. На изборите за членове на Европарламента ГЕРБ спечели убедително с повече от 600 000 гласа. Изборната победа на ГЕРБ бе внушителна и показа каква е волята на народа. ГЕРБ участва самостоятелно на изборите за 41-во Народно събрание. И след изключително високата избирателна активност, безапелационно спечели парламентарните избори. Мажоритарният вот също донесе победа и доказа, че България може. Отново през юли Народното събрание подкрепи с гласуване предложеният кабинет. С това свое решение институцията утвърди Бойко Борисов за 50-тият министър-председател на България. Цецка Цачева пък стана първата жена-председател на Народното събрание. Петата поредна изборна победа стана факт по време на частичните местни избори. В София ГЕРБ спечели още на първия тур, а Йорданка Фандъкова стана първата жена кмет в историята на столицата. На националната конференция на ГЕРБ делегатите с пълно мнозинство избраха за председател на партията премиера Борисов. Негов заместник стана Цветан Цветанов, който съвмести поста с този на министър на вътрешните работи. Цветанов се утвърди и като един от най-успешните и признати управленци в сферата на сигурността. Годината е 2011. В края на октомври ГЕРБ постигна две от най-внушителните си победи. Кандидатите на партията Росен Плевнелиев и Маргарита Попова станаха президент и вице-президент с гласовете на близо 1 700 000 българи. По същото време се проведоха и местни избори, спечелени безапелационно от ГЕРБ. Партията затвърди позицията си в големите градове и удвои броя на общинските си съветници. Младежката организация на ГЕРБ отбеляза 4-ти рожден ден. За това време тя увеличи членската си маса над 10 пъти и стана желан партньор на европейските студенти-демократи и младежите на Европейската народна партия.
След създаването на над 200 структури в цялата страна, признания от Европейския съюз на гражданите сеньори и важни обществени активности, старейшините на ГЕРБ проведоха своята конференция. На нея Николай Андреев бе преизбран за председател на Националния изпълнителен съвет. Въпреки успешното управление, Бойко Борисов подаде оставка като министър-председател, за да запази гражданския мир в страната. В период на подклаждан от политически противници ескалация на напрежението, лидерът на ГЕРБ показа държавническо мислене и се оттегли с достоинство, за да може гражданите по-рано да дадат вота си за бъдещето на страната. На парламентарните избори няколко месеца по-късно ГЕРБ за пореден път постигна победа, ставайки най-голямата парламентарно представена политическа партия в 42-то Народно събрание. Кампанията на партията стартира с най-голямото политическо събитие на закрито в съвременната история на България. Въпреки близо 15 000 души в построената по време на управлението на ГЕРБ зала Арена Армеец и над милион гласове в урните, вотът на избирателите бе подменен. За пръв път в новата история на България гръмна скандал като аферата Костинброд. Чрез нея БСП и ДПС опитаха да разколебаят избирателите. Макар да не успяха, с процедурни хватки и задкулисни договорки, БСП и ДПС взеха властта, за да детронират поставените от ГЕРБ основи на нова България. С качествените кандидатури, точните послания и доверие в Европа, ГЕРБ спечели мнозинството на изборите за евродепутати. През годините ГЕРБ се утвърди силният глас на страната ни в Европа и света. Доказа го подкрепата на лидери като Обама, Меркел, Камерън и Нетаняху. След дълги протести срещу управлението на Пламен Орешарски, ГЕРБ успя да надделее над БСП и ДПС на предсрочните парламентарни избори. През ноември Бойко Борисов състави втория си кабинет, управлявал успешно до края на 2016-та. През 2015-та българите препотвърдиха доверието си към ГЕРБ и силните фигури на партията, които ежедневно работят за развитието на регионите. ГЕРБ спечели местните избори в 130 общини и 23 областни града, побеждавайки БСП дори в големи градове като Сливен. През 2016-та ГЕРБ загуби първите големи избори, тези за президент. След сложна, изпълнена с компромати и подмолни номера кампания, партията научи важен урок и успя да остане единна. В тази кампания за първ път у нас фалшивите новини и манипулации взеха превес в онлайн пространството. ГЕРБ стана първата партия, която повдигна темата и до днес опровергава неверните информации и внушения. Сложната политическа ситуация след президентските избори наложи вземането на трудно политическо решение. Страната се изправи пред нов парламентарен вот, но трябваше да препотвърди желанието на българите за правителство с премиер Бойко Борисов. През март българите отново ни гласуваха доверие, показвайки категорично какъв път за развитие на страната искат. Борисов сформира третия си кабинет, ставайки най-дълго управлявалият премиер в съвременната история на България. През годините ГЕРБ се утвърди като единствената алтернатива на политическата безпринципност, която спъва развитието на България. Ние сме единствената център-дясно в сегашния парламент. Ние сме единствените, които не допускат поредно пагубно управление на БСП. Силните фигури на партията не само преобразяват страната ни, те реализират политики, които са от значение за всички европейски граждани. Затова забравете датите, помнете хората, помнете свършеното и нека продължим заедно, защото историята е в наши ръце. Това е ГЕРБ, това сме ние. С теб сме по-силни. Уважаеми колеги, първо да благодаря на нашите коалиционни партньори, че са тук, че разсейват ежедневно страховете, които се опитват да им менят. И пред нашите гости
виждат, че имаме едно монолитно, сплотено мнозинство в парламента. Да благодаря на колегите от Конрад Аденауер и Ханс Зайдел и на всички гости, които са дошли да присъстват на нашия форум. Бих разделил изказването си в няколко посоки. До изказването на Спас Гърневски бях много доволен, че никой не споменаваше другата партия, нито имената им, защото техните конгреси са всъщност анти-ГЕРБ и анти-Борисов конгреси. Разбира се, преди мен и Горанов, и Томислав Дончев, Цветанов, които са темелите на партията, върху които стъпва, и в всичките наши действия през следващите 3 години и половина, трябва много активно и в парламента, и в правителството да се поддържаме с колегите от Патриотичния фронт. Надявам се тези, които са в управлението и тези, които са в парламента, да набират общ език, защото повтарям, дори механично, преди 6 месеца, друг освен нас с патриотите, нямаше как да направи правителство. Все пак да им напомня на тези, които говорят за предсрочни избори, че едни избори струват 50 милиона. И ако искат да промениме конституцията на 6 месеца по 50 милиона и да правим предсрочни избори. И всеки загубил да казва след 6 месеца искам пак. Това е първото по време. Само преди 6 месеца се борихме. И то след като ние показахме изключително демократичен жест. Ето ви след победата на президентските избори, когато сте на вълната, когато сте в еуфорията си, ето ви властта. Управлявайте, щом мислите, че ще управлявате по-добре, но народа не им го даде. Отново ги класира втори, четвърти, пети и така нататък. Това беше само преди 6 месеца. 50 милиона ни струваше на държава. 50 милиона сега правителството отпусна за коледните надбавки на пенсионерите. Да, не се отразява, защото когато се отпуска и се прави и толкова много неща се направиха, както Томислав каза, във всяка една сфера сме с по-добри показатели. Така както и Волен Сидеров го каза, няма сфера, в която не сме по-добре. 100 милиарда брутен вътрешен продукт, 4% ръст на икономика, минимална безработица, 17 500 ученици повече в класните зали, магистрална инфраструктура в образованието, в науката, двата фонда и селските райони и в образованието близо 1 300 000 000 отиват за училища, детски градини, основно превъоръжаване на тези училища. Истински ми стана мъчно за Фандъкова преди малко. 100 души и то половината от БСП излезли да спасяват София. А от кое ще спасите София? Ги питай. Аз като станах кмет, 50 детски градини бяха откраднали. 50! Откраднали, уж приватизирали и смотали. Те ли срещу? Ако е за друг, то на ми е много мил и нежен. Но когато нападат жена и то с такива гадни думи, ГЕРБ е длъжен да скочи и да защити. Не ни... 100 протестират. Сиреч, последните 5-6 реда могат да отидат да направят през това време един контрамитинг. Толкова им е силата. 50 детски градини Симеонов бяха приватизирали в София. Няма децата къде да ходят. Ние 90 нови направим. Ама ако беха и тея 50, сега ще ека да са 150. И нямаше да чакат деца. Излизат и казват, защо искате да махнете давността? Ами защото едно престъпление трябва да няма давност такова. Нашите приятели казват, ама вие искате да атакувате приватизационните сделки. Не, не искаме да атакуваме този, който
първо ги е допуснал да бъдат така направени и да си понесат отговорност. Има си съвсем други съдилища, които се решават такива въпроси. Но не може да излезе един усмихнат, да не казвам какъв. И аз си спомням какво стана с общинските фирми в София. Детски градини, ми магазините, ми Детмарк, ми ЦУМ. Как си мисли той, че ще ги забравиме тези неща? Ами общинските фирми, какво стана? Кристал, така мога да ги изброявам. Нямаше план София, беданче. С туша определяха, там се събираха двама, знаете кои. Пъпката и другите. И с туша на тебе, декар, на тебе, декар. От това спасихме София. Вълци, мечки се занимаваха с чистотата. По Витушка и по колоните. Що си спестя? Какво висеше? А сега, като излезеш събота и неделя, няма, не можеш да минеш по Южен парк, по НДК, по навсякъде. Народ, хора, Витушка. И тук на Лъвов мост не можеш да се мине. На телевизионната кула не можеш да се мине. На Ситняково не можеш да се мине. На Красно село какво става? Ми метрото, ми толкова неща само за няколко години. Музеи, култура. Няма училище не санирано или детска градина. Това за 6-7 години. На фона на синьо-червената мъгла преди това. И за това излязоха, има много криво. Защо това да го няма? Защо да не се направи? Което си е честна, добра сделка, тя си върви, отива се. Ами, кои партии доведоха, защото сутринта слушах господин Иван Костов, който аз между другото дълбоко уважавам. Тук с Спас Гърневски мога да се скарам, защото той е един от държавниците и той казва да, но ние тогава заварихме фалиралите предприятия. И сега това не бива да се прави, защото тогава фалиралото предприятие или трябва да го нарежат на скрап, или някой да дойде да го вземе ефто. Да, ама не искаме да се върнем и да видим коя партия, на кой конгрес фалира предприятието. Кога на входа и на изхода на предприятията се слагаха едни и същи фирми да ги източват и да ги подготвят за фалит, за да може след това да се купат на безценица. Защо ни плаши този разговор? Ми още се говори и за авиокомпания Балкан, и за Софарма, и за какво ли не, и за какво ли не. Що не се изчисти този преход? Що не се изкоментира? Да, когато едно предприятие е сложено Биков до стената въгъла, фалирано, източено, да, и за един лев мога продаваш. Не, това е грешката. И сега, чухте, 26 банки са фалирали. По време на, примерно, Антон Торовшник, кой конгрес? 41-я, 2-я, 3-я. Чакайте ми, ние за четвърти конгрес правим, те правят 49-ти. 10 пъти повече конгрес. И за това, че сме санирали на хората без пари, блоковете трябва да ни тричат от сутрин до вечера. Ако има кмет, ако има фирма нарушила или както в икономиката ония ден арестувахме един, вкарвайте го в затвора. Но нашето се вижда за хората. Хиляди блокове направени. А техното е хиляди предприятия откраднати. Защо да не го направим? И гледайте сега пак какво казват. Председателят щел да гласува за, защото, нали? Ама партията щела да гласува против. За да не може, нали, да стане това. Що? Е, това е популизъм. Е, това е да хвърляш прах в очите на хората. Изобщо не сме срещу приватизацията. Елепа, в този момент това е било единствено правилно. Не виждам друга тема, по която да... Въобще да не им се притесняваш. За София. Тая разруха, която заварих аз, като станах кмет в София.
Един шадраван, един фонтан, един парк нямаше. Да спасиме София от спасителите. Това трябва да е нашия девиз. Защото тези, които ще ли да спасят София и ходят да търсят дали изкривено колче, тогава са си траяли, когато па нямаше ни едно колче, нито един асфалт, нито нищо. 500 хиляди души се возват на метро. И това сме го изградили ние. Един, втори, трети лъч. Министри, кметове, общински съветници, агенции, хиляди, хиляди строители. Как да кажа, ни се бута труда с лека ръка. Тогава виждам вежди, музеи, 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 ма това са ги строили хора. Ние първо благодариме на работниците, на хората, на фирмите, инженерите, консултантите, тези, които наблюдават строежа. На ръководствата, които са проявили политическа воля и накрая са докарали парите да дойдат. За да стане. И реч, това е целият народ, цялата система работи. Те не искат да има успешно председателство. Те ако могат го провалят, ще го провалят. Най-гадната дума в живота, която знам, тя е завист. И те им е неприятно, когато някой успява в България. Или партия, или хора. И ако щеш дори за един Григор Димитров, където света му се радва. Виде премиера на Белгия, вика, ей, как страхотно момче. И тук и срещу него пуснаха коментар. Що ли? И то виден журналист хейтър. Не мога да се зарадва. Ма вика, ние сме работили всички за Македония договора. Всички сте работили, ма ние го направихме. Ако е било лесно, ако е било лесно, както цитирам колегата Валери Симеонов, са ще ли го направят? Що не са направили административните реформи? Що не са направили магистралите? Що не са направили пречиствателни станции, жепелинята, училищата и всичко това? Оградата била при наводнението паднала, ма при нямаше ограда. Сега направихме, има я. Сега зор да изкарат, че понеже всички чужденци, които дойдат, казват, България най-добре се справя с мигрантската криза. Е, не ги им харесва това. Хубаво е да вкарат и България, да кажат и България не се справя като други. Някой се успял вежди да се прескочи през оградата. И той Левски мога да скочи, ако е жив. Всеки мога да се изкатери на една ограда. И сега, като минат последните конкурси, защото ние винаги работиме прозрачно, ясно, точно, се сложат термокамерите, се карат новите автомобили, рада, ще приключи процеса. Филми, чудо. Но като отиде Цветанов там и настана суматоха. Така че, мобилизирайте се, няма да спрат. Прав е тук Гърневски. Никъде не им харесва това. Прав е и Волен, че само ние можем да се свалиме, защото дори социологическите проучвания показват, че ако има вариант, то е БСП и ДПС. Друг вариант няма. Така че те прекрасно съзнават в какво управление ще се натикат, а и ние ще приемем днеска, надявам се, една декларация, с която всяка спекулация, свързана с БСП, да приключи. Защото ние никога не сме ги канили, никога не сме мислили. Тук изпълнителната комисия, никога не сме си говорили като възможен вариант. Един месец разбрахме с Валери Симеонов, Каракачанов и Волен, писахме, трихме с часове, а да накрая успяхме да оформим един документ, около който сега да управляваме. От това са различни партии. Партии с история и Атака, и ВМРО, и НФСБ. И ние със своите. По теми диаметрално противоположни. Но друг начин нямаше. И няма друг начин. И още темата
Един път бях демократ. Ето и властта. Заповядайте. Не могат. Втори път, заповядайте. Ето вие. Пак не могат. Е, сега точно се сетили за председателството да искат. И как си го представят физически? Предсрочни избори със служебно правителство, без парламент, пленарни заседания, Европейски парламент с български, който отсъства. Или Западните Балкани с, моето уважение, професор Герджиков, премиер. Думите лидери на Балканите никога не трябва да се използват след. Нито кой е най-велик. Ако искаме да вървиме напред. Това е малко като ние с Валери. Почнем ли спориме кой е най-велик, винаги се скара. Затова по-добре заедно да сме, да се натискаме до да е спокойно и мирно в държавата. Същото и на Балканите. Е, какво мислите, че Вучич или Ципрас или Заев или да не пропусна Рама са лесни премиери, лесни хора или не си стоят зад интереса или за всяко нещо и то така трябва. Но като седнем, се разбираме. Сега е момента с общи усилия да придвижиме напред темата по Западните Балкани. Това устройва всички. Сутринта разговаряхме с колегите от Европейската народна партия, защото ние действаме дипломатично. На фон Европейска народна партия, на разговорите с председател на Европейска комисия, с Европейски съвет, лидерите на големите държави. Така както завчера беше, за радост, не много успешно, но и на фона на всичко останало, източното партньорство е доста предвижено напред. Да, има, особено между Армения, Азербайджан, между Украина и Крим, проблемите, между учението, което съвместното Беларус проведе заедно с руската армия. Но като фон, като цяло, се възприема политиката, че е по-добре съседите, партньорите, тези, които са около нас, да сме заедно на маса, да преговаряме, да работиме съвместно, да дигаме икономическия растеж, толкова оборотите и да оставаме тези спорните теми по-назад, за да може да придвижиме, защото това са милиони хора, които искат да имат бъдеще, да имат европейски или нормален път за живот. Така че сега е момента и аз се надявам, все пак виждате колко сме мирни, колко внимателно си подбираме думите. Край на краища, надявам се, заради България в следващите 6 месеца да сме по-спокойни като държава. Сега ли ще предлагам комисията? Така както съм станал да довърша и другата работа. Още веднъж благодаря на колегите от Патриотичния фронт, че са с нас, защото работихме и в друго правителство и беше много тежко едните да са върла опозиция, другите да са министри и края не беше добър. Давайте пълно.